не да пуша, аз за суша там да груша. Ти не чакай там откаче бързо, давай не се коси. Писна ми от тия въпроси, кво ще става, кво ще пада. Кой на пушен ще припада, там да сяда да стои. Много да се да гърби, лирика да прави, да се слави, да се хвали. Да изглежда смешен, много лесен, интересен, много песен, когато трябва да. Това не микрофон, чуди се е как да се реди. Дом пи роза бит, в главата му пробит на тик. Так, пак, пак, мърмала часка се по филма и там има нещо. Някой ми говори, сори не го чувам, нека си мърмори. Обяснява нещо, не го разбирам. Нещо зловещо, но много горещо. Стил критичен е типичен, грешка прави. Пак се хвали, много пали, да запали няколко цигари. Дали пак на сурка да върти, да върти, да върти. Да се боли, моли, чули на обоите сърволи. Да ходи там пеш, да ляга, да спи, не да гърби. Има сура за върти. Няма пускам, тръскам, лоскам, пераки. Да изпръскам там от часа, да се гоним, да заровим. Някър има несравнима рима, има там петима, не трима. Бит от много груп, там обул, там събут. Като гост, много прост, да говори тъпоти. Не да прави грезоти, нещо като риготи.